Днес се потапяме в една изключително напрегната геополитическа драма, а в центъра на всичко стои един мъничек остров – Мейс, или, както е известен още, Кастелоризо. И веднага идва големия въпрос. Как, за Бога, едно островче от едва 9 квадратни километра може да държи в шах съдбата на цялото източно Средиземноморие? Това е пъзълът, който ще се опитаме да наредим заедно сега. Ето и как ще го направим. Първо, ще разгледаме географския парадокс, след това кратка разходка в историята. Ще се задълбочим в същината на морския спор, ще проследим ескалацията на напрежението, ще видим какви са ответните ходове на Турция и накрая ще си зададем въпроса – дипломация или нещо друго. И така, да започнем от самото начало, с един географски парадокс, който всъщност е в основата на целия проблем. Нека първо си представим мащаба. Говорим за наистина малък остров. Населението му е около 500 души, това е колкото един по-голям жилищен блок. А площта му само 9 квадратни километра. Буквално може да се обиколи пеша за няколко часа. И сега, ето го и парадоксът. Островът е само на 2 километра от турския бряг. 2 километра. Това е разстояние, което буквално може да се преплува. В същото време обаче Мейс е на цели 580 км от континентална Гърция. Този огромен контраст в разстоянията е може би най-яркото визуално доказателство за напрежението, което подхранва целия конфликт. Добре де, но как изобщо се е стигнало до тук? За да разберем днешната криза, просто е задължително да се върнем назад и да разгледаме сложната история на острова. Оказва се, че островът е бил част от Османската империя в продължение на цели 4 века. Следва период на италианска окупация и чак през 1947 година, което е сравнително скоро в исторически план, той официално е предаден на Гърция. Този момент е абсолютно ключов за разбирането на днешните претенции. И така стигаме до ядрото на проблема – правния конфликт, който, повярвайте ми, засяга много повече от съдбата на един остров. Тук се сблъскват два напълно противоположни правни свята. Гърция казва, правилата са си правила. Всеки остров, без значение колко е голям или къде се намира, си има своя морска зона. Точка. Турция от своя страна отговаря с контрааргумент, основан на принципа на справедливостта. Тяхната позиция е, чакайте малко, не може едно островче да заключи достъпа до морето на огромна континентална държава. И ето защо това не е просто някакъв академичен правен дебат. Залогът е огромен. Става въпрос за стратегически достъп до жизнено важни морски пътища и, разбира се, до енергийни ресурси. Ако гръцката теза надделее, Турция ще бъде съвсем буквално затворена в собствените си брегове. И както често се случва, този правен спор много бързо ескалира от думи и документи към съвсем реални военни и дипломатически действия. Гърция определено не си губи времето. Според източниците, тя придобива много сериозни и специфични оръжейни системи от Израел. Това е ясен сигнал за милитаризация на островите, ход, който коренно променя ситуацията в региона. Но не става въпрос само за оръжия. Формира се и нов, да го наречем, антитурски блок. Този тристранен съюз значително повишава както дипломатическите, така и военните залози в тази и без това сложна игра. Разбира се, в отговор на този натиск Турция не стои безучастна, а предприема своя собствена поредица от дипломатически и стратегически ходове. Турция отговаря с една многопластова стратегия. От една страна изгражда нови съюзи с ключови регионални играчи като Египет и Либия. От друга привлича големи международни компании, за да циментира енергийните си интереси. Един вид показва, че има и други начини за игра. И така, този сложен шахматен матч изглежда се насочва към един от два много различни финала. Нека видим какви са те. Първият възможен път, разбира се, е този на дипломацията. Въпреки огромното напрежение, вратата за диалог все още не е напълно затворена, макар че всяка такава среща на върха би била, меко казано, изключително напрегната. От другата страна на спектъра обаче стои една много по-твърда гледна точка, която е представена в изходния материал. Този цитат е доста показателен. Той илюстрира, че военните варианти не са просто теория, а се обсъждат съвсем сериозно в турското публично пространство.
Ето я и логиката за подобна драстична позиция. Аргументът е следният. В свят, в който големите играчи все по-често пренебрегват правилата, една държава няма друг избор, освен да действа сама, за да защити жизнено важните си интереси. Националната сигурност се превръща във върховен закон. И така, стигаме до финала. Съдбата на цялото източно Средиземноморие изглежда зависи от отговора на този въпрос. Регионът се намира на един абсолютно критичен кръстопът и следващата стъпка, на където иде тя, ще определи бъдещето му за десетилетия напред.